Падна първият сняг. Според специалистите в общината, той не крие изненади. Готовността да се справят с него била пълна, 100%. Остава и животът да не я опровергае. Изненада ни обаче първата дървена ваканция, за която Тон даде училище Христо Ботев. Тя изпревари първия сняг. Причината – закъснял ремонт на парното отопление. При навлизане в дълбочина на тази тема се оказа, че това училище не е нито единствено, нито самотно с проблема си. Годината, в която лятото ни предложи дъжд и студ на границата с поносимото, а есента не ни зарадва с циганския му вариант, затвърждава убеждението, че природата не винаги е благосклонна към бедния. Подобна благосклонност не тече и по веригата Министерство на финансите – общини. Така в бюджета на Русенската за 2003 година се очертават 9 милиона лева дефицит. Русе е сред 27-те български градове, които ще бъдат наказани да получават едва 84,4% от данъка общ доход. Това би могло да означава много неща, като например незакъснял ремонт на парно отопление, а изобщо липса на ремонт поради невъзможност да бъде финансово обезпечен. Темата има и други ракурси. Ако цялостната работа на правителството е недобра и хората продължават да бъдат толкова разочаровани, колкото са сега, едва ли състоянието, в което са общините, ще бъде ключовият момент за успеха на НДСВ на следващите избори. Ако разсъждаваме в посоката, на която е казал господин Лъчезар Росенов, и на всичките общини се осигурят тези пари, които ние смятаме, че трябва да имаме, това значи всички кметове да бъдат преизбрани. Нали ви е ясно, че няма как да стане това? От социални помощи към осигуряване на заетост е програмата, по която общината ще осигури работа и трудови договори на 260 безработни русенци. Макар това да е капка в океана, със сигурност е повече от нищо. И тъй като тези хора ще се занимават с хигиената и облагородяването на града, може пък по русенските улици скоро да настъпи видима промяна в положителна посока. Оглеждайте се за тези промени след 18 ноември. В тази посока гледа и една кметска заповед от отиващата си седмица, с която се прави първа стъпка към спасяването от пълна разруха на емблематични за русенската архитектура сгради. Тя задължава собствениците им да ги ремонтират. Ако това не стане, което е най-вероятното, ще го направи общината, но за сметка на собствениците. И ако започнатото свърши добре, надеждата за спасяването на тези сгради отново припламва. Има ли обаче общината пари за тази цел? Ето, това пак е въпросът. С първия сняг на 7 ноември съвпадна откриването на най-новото русенско предприятие Precis Inter Aluminium. То определено изневерява на традиционния български стил, да го отворим, пък после ще видим, защото вече има договори за износ с стабилни европейски фирми от Австрия, Германия, Швеция, Швейцария и други страни. Най-голямото постижение на новата фирма обаче ще бъде спечелването за клиент на Daimler Chrysler. В момента тази фирма произвежда най-луксозната и най-скъпа кола в света – Maybach. За Русенската дирекция на вътрешните работи седмицата беше по-скоро празнична. Независимо от всички слухове, които съпровождаха оставката на Марин Генов, той се пенсионира без генералски пагони, но получи много благодарности и почетен знак на МВР втора степен. Главната роля в този спектакъл изигра генерал Бойко Борисов, като че ли някой би могъл да допусне противното, който доведе в Русе обичайния си антураж. Визитата му не роди новини за първите страници. Полковник Ваньо Танов получи заповед за временно изпълняващ длъжността директор. Неизвестно до кога. Преди месец русенските полицаи дадоха сериозна заявка за истинско шоу на професионалния си празник и надминаха очакванията. След малко ще разберете как и с какво. И тази седмица не ни се размина медийното облъчване с грипни вируси. Толкова интензивно, че по-податливите любители на печатното слово могат да ги прихванат от едното четене. Внимавайте с четенето и гледайте програма Север, която пожелава на своите зрители щастливо разминаване с тези вируси и други подобни.